Навред са поети да стане по-яко. Не! Ей, те се играе на кек, давай! Всеки да го става на крака на другия, че по-яко. Това се тази слушай. Не, ля! Може да отмене, може да отмене, ще се закова. Прави. Не! Извън строя не може. Аре, маш сега извън строя. Не ще го изкара. Не може. Ау! Абе аз се пробвам да прави Не, така. ля, може да се отмене, защото ще се вия. О, ще се рози си ма. Изгърмя апарата, викам, айде. О, ти е много шубано. Нищо не правим, тъй. Няма никакво движение. Я имам някакво такова разстояние. Къде си? А. Да спаси сърце. Мисля, как е в YouTube? Но не съм прав, не бях как. Сани му партньори там. М? Сани му YouTube партньори, ако гъщиш в YouTube. Да. Знаеш кой е YouTube партньор? Късно. Вчера някакъв полицай има спирака. Вас идиотите. Аз тя ги спирам, не те ме. Мислеха ме за наркоман. Що ли? Дай една цигара. Колега. Защото бяхме в квартал, където се написват най-много хората. Значи полицаите били от този квартал. Щом са там. Шут.